Защо се посветих на изучаването на натуропатията? Аз съм натуропат Снежана Стоянова, сертифицирана от Центъра за международно дистанционно обучение, в част от Ордер Немер Скул, Холандия, един от водещите образователни центрове в Европа. Причината да започна да изучавам натуропатията беше моето здравословно състояние, от болести, които ми даваха диагноза до края на живота. Избрах натуропатията, защото разбрах, че тялото се лекува на едно цяло, а не на отделни части. Другото, което разбрах, че причината за здравето и оздравяването започва от червата. Аз самата имах проблеми с червата и това беше моето решение да науча как да си помогна по естествен начин да се справя с тези проблеми. Пробвах няколко режима на хранене и без резултат за червата и храносмилането, защото не знаех, че при замърсяване на червата не се усвояват полезните вещества от храната. Включвайки растителна храна и природни методи на лечение и детоксикация, моят стомах се възстанови. Ако не успявате сами, може да се запишете онлайн консултация на линка в коментар или на сайта ми Биозона Здраве. Ще се радвам да ви помогна.